Raconte-moi ce livre que je ne peux pas lire, que je ne peux que sentir. Je prendrai racine dans le sable, m'effriterai au gré des vents et raconterai ce livre aux enfants sans racines qui laisseront des traces dans le sable et raconteront ce livre aux oiseaux migrateurs. Sans retour ce chemin, parchemin d'une vie remplie. Raconte-moi ce livre qui rasséréne demeure des vents qui font tourner la roue de ton regard lumineux. Това, което чухме току-що, е част от стихосбирка на професор Рени Йотова. Тя е тук при нас в компанията на сенегалския художник Момар Сек, чиято изложба бе открита само преди броени дни в галерия Мисията на Държавния културен институт към министъра на външните работи. А тяхната колаборация се случва по повод 30 годишнината от членството на България в франкофонията. Здравейте! Здравейте! За превода ще ни помага Станимир Делчев. Добре дошли в нашото студио. От кога датира вашето познанство с Мосио лез артист? Мосио лез артист. Здравейте! Първо искам да поздравя всички зрители на БНТ, на предаването 100% будни, да ви благодаря за поканата. Всъщност ние се познаваме само от една година, колкото и странно да звучи. Аз намерих Момар Сек. След като написах моите стихове вдъхновени от Сенегал, ми се искаше да работя с художник от Сенегал, който споделя същите идеи за света, същите ценности. И Момар Сек познавах вече неговото творчество, тъй като той доста е работил с франкофонията. Свързах се с него. Дадох му моите стихове и му казах, прочети, кажи дали ти харесват и ако ти харесват и те вдъхновяват, може би можеш да подбереш от твоите картини тези, които да илюстрират стихосбирката. Аз си позволя да взема книгата от ръцете ви, защото като казвате вдъхновение, човек трябва да си представя за какво говори. Сега ще се опитам да прочета нещо. La Perpétuation du bien, например. Много добре. Не знам как да го преведа. Това е стихотворението, което актьора Робин Кафалиев прочете. Да, видяхме Робин какво... той прочете от тази книга, разбира се. Да, разбира се. И това стихотворение, което дава името на самата стихосбирка. Така, виждаме, разбира се, ето ги, показвам и картините, които виждам от Момар, нали така? Да. Те са в мое ляво. Ще разгърна още няколко страници, колеги, извинявайте, просто трябва да успея. Ето, по този начин. Да? Да. Добре. Откъде черпите всъщност вие вдъхновение за поемите си? От изкуството на артисти като Момар? Всъщност, вдъхновението, аз съм поет и на български език. Интересното е, че в Сенегал прописах поезия на френски език. Това е ново. Интересно. Да. И нали, аз шеговито казвам дали духа на Леополд Седар Сенгор, който е най-известният сенегалски поет, първият свободно избран президент на Република Сенегал след приключването на колонизацията, който е сред бащите основатели на франкофонията, но някак така спонтанно ми дойде да започна да пиша на френски език в Сенегал. И вдъхновението, разбира се, от тази коренно различна действителност. Но моето желание беше същевременно и да създам мост между българската култура и сенегалската, защото открих много общи неща, които въпреки отдалечеността между двете страни на два различни континента, всъщност се оказва, че има много сходни неща, които са залегнали в тази стихосбирка. Ще дам един пример с жените. Всички познават легендата за Каляка. Никой не би помислил, че има подобна история в Сенегал за жените. Знаем, нали, как се хвърлят девойките на остров Каляка, за да не попаднат в робство по време на турското робство. В Сенегал има същата история за жени, които се самозапалват в колибата си, тъй като ги нападат маврите. Мъжете ги няма, те са в едно село, преобличат се с мъжки дрехи, успяват да убият атаката на маврите. Когато те разбират, че жени са ги победили, идват с тройно по-голяма армия. Те разбират, че няма да успеят да се спасат и се затварят в тази колиба и се самозапалват, за да не станат рубини.
И всъщност в моята стихосбирка има 2 поеми, които свързват съдбите на тези жени. Казват се "Мантра на саможертвата 1 и 2". И в първата разказвам историята на Каляка, но си представям, това е поетическото въображение, че жените, тези момичета, когато се хвърлят от скалата, те не умират, а се преобразяват в щъркели. И прелитат, тъй като това, което се нарича Вия Понтика, т.е. историята не е съвсем измислена, е пътя на миграционните птици, който тръгва от Черно море и отива до Сенегал, където е един от най-големите паркове за птици в Джудж, близо до град Сен-Луи. А пък си представям, че жените от Сенегал, както птицата Феникс, се прераждат, тъй като са се самозапалили, и българските щъркели и сенегалските феникси се срещат именно там, в този парк, и това, разбира се, символизира безсмъртието на женската душа. Но ето това е нещо, което никога не бихме помислили, че една такава подобна легенда съществува. Което само говори, че има някакво колективно несъзнавано или колективно общо. Ето, може би сега е момента да включим в нашия разговор, господин Сек. Всъщност, къде открихте, добре дошли първо в нашото студио, къде открихте вие, например, общите черти, за които мадам Йотова говореше сега, между Сенегал и България? На това ниво, отгоре. Ce que je peux dire, c'est que je trouve que quand je rencontrais Rénie, déjà dans son enthousiasme et dans son désir de travailler. Като се срещнах с Рени, още като видях нейния ентусиазъм и воля за работа, j'avais trouvé déjà quelque chose de personnel en lien avec elle. Открих, че съществува една лична връзка между мен и нея в този аспект. De personnes enthousiastes et qui veulent faire du bien pour le Тоест, monde. един ентусиазиран човек, който иска да върши нещо добро. Et quand je suis arrivé en Bulgarie, j'ai trouvé qu'il y avait beaucoup de points de similitude entre la Bulgarie et le Sénégal. И когато посетих България, също забелязах, че съществуват много сходни неща между България и Сенегал. Donc on trouve qu'au Sénégal, on a ce qu'on appelle une philosophie de la teranga. Ça s'appelle la teranga. В Сенегал имаме една тъй наречена философия теранга. Comment accueillir les invités, comment les mettre à l'aise. Как да се посрещат гостите, как да направим така, че те се чувстват удобно. Et j'ai ressenti la même chose quand je suis arrivé ici, la chaleur humaine. Абсолютно същото почувствах, когато дойдох тук, тази човешка топлота. Et ce matin aussi, j'ai découvert une nouvelle similitude. Тази сутрин също открих ново сходство. Parce que quand on était jeune et qu'on partait à l'école ou on voyageait, nos grands-mères, ils versaient de l'eau. И ние, когато ходихме на училище, преди занятията, нашите баби плискаха вода пред нас. Et j'ai vu que ce matin, il y a le Dotevati Popova. И тази сутрин присъствах на такова събитие. Dotevati Popova, que vous faites aussi ici. И че вие същото правите и тук. Да ни върви по вода, обикновено казваме. Предполагам, значението е абсолютно същото. Voilà, c'est ça. Но да кажем, че интернет е помогнал за това да се сближават и култури, да виждаме кой какво прави. Да кажем, че има някакво влияние. Но всъщност, има ли сенегалската култура някакво влияние върху европейската култура? Африканската, айде така да го кажем. En général, vous trouvez qu'elle a une influence sur la culture européenne? Je crois que de toute façon, les cultures se sont mélangées à un moment donné. Мисля, че в даден момент културите така или иначе се смесиха от едната и от другата страна. Avec la colonisation, depuis les premiers temps, il y a eu déjà ce mélange entre les cultures. Още при първите моменти на колонизацията се получава една смесица между културите. Хората живеят с местните реалности, обаче така или не ги смесват с другите реалности. И така се стига до една симбиоза на културите. И това ни позволява всъщност да можем да живеем навсякъде по света по-спокойно. Néanmoins, ce que je trouve important en tant qu'artiste, c'est que dans cette symbiose de culture,
il faut savoir garder sa réalité culturelle personnelle. Но това, което като артист чувствам, е, че независимо от това явление, човек трябва да запази своята културна идентичност и също така да бъде отворен и към другите идентичности, за да се обогатява взаимно. Да е включваща, а не изключваща култура. Изключително ви благодаря за това съждение. Само да припомня, че тази книга, която държа в ръцете си, има и социална мисия. Със средствата, натрупани от продажбите, ще бъдат дарени учебни комплекти на първокласници в Сенегал от бедни семейства и първото дарение е планирано в сърцето Барни, недалеч от Дакар, на 29 октомври, когато 100 деца ще получат своите първи учебници, тетрадки, чанти, моливи и химикалки. Нали така? Да. Много ви благодарим за този интересен разговор. Всички, които искат да видят изложбата на професор Момар Сек, Нашия свят, могат да го направят в галерия Мисия до 10 ноември.